Здравей, Дора! Здрасти, Алекс! Намираме за една седмица по-късно, откакто се партнираш с твоя екип, с HyperDuo и Петър Хастик. Как протече първата седмица? За мен е изключително интересно. На мен лично ми се случва за първи път да създавам контакти с цяло онлайн и го анализирам, така да се каже, в момента. Разбира се, първите моменти така бяха по-неудобни, опознавахме се, пък и дигитално изцяло, където в крайна сметка някакъв аспект от човешкото общуване не може да съществува. Да речем, не знаеш кой къде в кого гледа, нали? Закъсняват реакциите, кажеш нещо смешно, пък никой не се све веднага, нали? Но искам да кажа, че по-скоро намирам, че много бързо се отмива това неудобство. Много се радвам и ми е приятно. Очаквах, че така първите дни си казах, леле, как ще стане това нещо, нали? Но всъщност много бързо става и аз го разбирам до някъде, защото имаме много общо помежду си изкуството, макар и в различни форми до някъде. Така че интересно е. И идеите са много. Нашата идея е да изобразим процеса на търсене в първата седмица. По-скоро, защото имаме ключова дума, дефиниция. По-скоро какво ще да е това хорус, нали? И са нахвърляни нашите така първи мисли на всеки един от нас. Не на всяка цена подредено много, но това всичко е целенасочено, защото не си иска наистина да изобрази самия процес повече, отколкото ние да сложим някаква рамка, която да попълним. Най-отгоре сме това, което сега виждаш, са точно от свалени дефиниции от речници. Тук това е рисунка, която изобразява някакъв вид възприятие за пространство. А това си ти? Това съм аз. Много интересно. Тук експлоатирам дефиницията пространство, иначе той има най-различни, нали, стая, дори танц вече в по-напредно развитие, предполагам, на етимологията на тази дума. Тук е една идея на Жил, много интересна, I'm sitting in a room. Лусиер, той я записва в една стая речта си и след което записва записа на записа и след това записва записа на записа и вече в едно по-напредно развитие на тези записи почваме да чуваме по-скоро звука на пространството, отколкото от самия текст, нали, което е много интересно. Тук виждаме, например, какво казва Google за chorus. Най-различни неща, името на някой хор, местност в Монголия, някакви миди, които са кръстени така. Това наистина е доста интересно, когато напишеш някаква дума в Google, каква информация ти се показва и къде може съзнанието ти да стигне по някакъв начин, защото ти реално може би цъкваш това, което е по-близко до твоята представа, какво това може би означава и както виждам, вашата първична е била нещо Гърция, миди, морски деликатеси. Но общо за това е и всъщност най-долу това са нахвърлени идеи на всеки от нас.
без, както как на всяка цена да са подредени или обмислени особено много. Накрая е някаква посока, която ми се струва, че може би ще тръгнем да вървим, но не искам да казвам. Първо ние не искаме, със сигурност няма да си сложим рамки, но това е нещо, което със сигурност много ни заинтригува. То мисля, че говори за себе си, но всяка една от нашите стаи, Dора's Room, стаята на Дора, стаята на Жулиан, на Петра, на Жил, и там, където ние се срещаме, стаята Zoom, стаята, какво е то, къде е и кога е също така. Защото, както знаем, и времето, в което ние възприемаме това, което отсрещния казва, не е точно времето, в което той го прави. Така че това пространство там също ни е интересно да го разгледаме по-подробно. Супер! Звучи доста интересно, изглежда доста информативно. Ще видим и следващата седмица как ще продължи. За тогава подтемата ще бъде метод и инструмент. Нямам търпение да го видя всъщност. И аз, защото вие, както казах, съвсем целенасочено се разбрахме от началото, че няма да си слагаме граници. И просто следим. Разбира се, че няма да го ставим нещата просто така, нищо няма. Но е много интересно. Точно тази свобода, мисля, че всички и се наслаждаваме. Това е най-философски въпрос. Възможно ли музикантите и въобще артистите да не си поставяме някакви собствени рамки, което е много труден процес. Да, и аз лично го експлоатирам в момента, като че ли за първи път извън на моята работа сама със себе си. И го намирам за много креативно, защото това е всъщност същността на артиста да създава, а ти когато имаш рамки няма как реално, ти просто ги попълваш. А когато си свободен, тогава вече наистина излиза онова, the X factor. Бюрокрация в изкуството. Много ти благодаря, Дора, за отделеното време. Нямам търпение да видя как ще продължи нататък вашата колаборация. Поздрави на момчетата и предполагам другата седмица пък ще се видим с някой от тях. Да, приятно. Благодаря. И на тебе. Чао. Чао.